хора, ако имате папагалче, по-добре. Знам, че ви е интересно, искате да видите какво представлява влечугото, но по принцип е по-добре да го оставите, за да свикне с вашата къща. И след това можете да го почнете да го обучавате, да си слагате пръчетата ей тук на коремчето, младия го. Да, той се не иска. Ще се опитам. Малко е изнервен от днес сутринта, защото яди малко повече. Ето. Хоп. И. Ето го. Ето той иска да се връща. И така. Както виждате, той си има и наша ваничка и си каца и си прави каквото си иска. А от него... Чао. Нали го? Кажи им чао с опашката. Дай.